Здравейте и добре дошли в канал на KOPix. Днес ще разгледаме гала вечерта на UFC в Канзас Сити и Ян Гари срещу Карлос Пратес. Ще разгледаме всички двубои първо един по един и след това ще дам според мен най-добрите залози за самата гала вечерта. Нека започваме. Тимоти Куамба срещу Роландо Ромеро. Не се казва Роландо Ромеро, но мисля, че беше Роберто Ромеро. Все този двубой е между двама много равностойни бойци, затова увереността ми е ниска. Избирам Куамба, защото по принцип той е по-технически изчистения и би трябвало да победи. Следващия двубой Готиерес срещу Кастанеда. Пак бойци с много близки умения. Като цяло пак за мен в този двубой Готиерес е по-изчистения боец, но пък Кастанеда налага високо темпо и Готиерес на моменти е наистина така доста по-пасивен и може да остави двубоя да му се изплъзне, затова съм го сложил само с ниска увереност, но все пак избирам Готиерес. Челси Чандлър, Джоселин Едвардс. Така, един от по-уверените ми избори на тази карта. Избирам Джоселин Едвардс. Не толкова защото тя е толкова добра, а защото Челси Чандлър е толкова слаба, но това ще дискутираме малко по-късно, но все пак избирам Джоселин Едвардс и тя наистина ми е една от по-уверените избори на тази карта. Жаклин Аморим срещу Полиана Виана. Тук все още се колебая, както виждате, увереността ми е хем в тъмно-зелено, хем в жълто, защото по принцип Жаклин Аморим разполага с невероятно джуджицу и тя все пак е световен шампион по джуджицу. Нещо, което ще окаже влияние в повечето и двубой със сигурност. Но Полиана Виана има много добра стойка и по-скоро не чак да е толкова добра, може би грешно си изразих, но подценяна стойка. Има сила в удара. Жаклин Аморим, колкото и да е добра, специално в джуджицуто, нека не забравяме, че падна от Сам Хюз. Полиана Виана, ако е работила върху тейкдаун защитата си и задържи двубоя стойка, може да стане много интересно. Коефициента вече много бяга на този двубой. Аморим вече на, мисля, че 1,21, ако не се лъжа. Наистина вече доста хора слагат и паднали под 1,20, според мен стойността на този залог съвсем се обезмисля, защото Полиана Виана, колкото и непостоянна да е тя и хем да има добри представяния в някой двубой, после да падне супер изненадващо, не знам. Жаклин Аморим все пак не случайно лека по лека и дигат нивото на опонентите, защото веднага срещу Сам Хюз тя падна и после лека по лека победи сега срещу, мисля, че Ванеса Демополос в последния двубой, която въобще не е добра, няма тейкдаун защитата. Жаклин Аморим по принцип трябва да победи, даже и според мен ще победи с събмишен, защото Полиана Виана не е по-така агресивен и неглижиран от към защита стил, без значение дали в стойка или на земята, може да отвори възможност за Аморим да намери този събмишън. Така че Жаклин Аморим все пак съм по-уверен в този избор в сравнение с други, с повечето двубои на тази карта, но колебая се дали реално Жаклин Аморим си заслужава да бъде натисната или по-скоро леко да страничим от този двубой, защото колкото и да е, все пак Аморим не се е бил с някой специален, Виана не е чак толкова слаба, колкото си мислим. Следващия двубой, Уелмейкър Сайман. Избирам Уелмейкър, отново с много висока увереност, но гледах малко клипове на негови двубои. Изглежда доста изчистен стойка. Сайман, според мен, не е добър в нищо. Нито е много добър стойка, нито на земята е добър.
просто много посредствен боец. Даже не знам дали реално е за UFC, но според мен Уелмейкър би трябвало да победи, но с ниска увереност, защото и двамата Саймън така пък разполага с кардио и може да натисне Уелмейкър и да вземе по-късните рундове изненадващо, но Уелмейкър все пак не съм видял достатъчно, че да преценя наистина колко добър е той, затова го избирам с по-ниска увереност, но според мен Уелмейкър би трябвало да победи. Blackshear, Алатенг Хейли. Както виждате, сравнение с други двубой, това е най-увереният ми избор. Избирам Деймон Blackshear. Да, по-късно още ще обясним, но Blackshear според мен има много солидно резюме и Алатанг Хейли няма да бъде този, който потенциално би спрял стрийка в момента на Blackshear. Blackshear избирам го. Елдър срещу Хасанзада. Този двубой се наслужил една въпросителна, защото към момента на записването на това видео не знам дали този двубой ще се състои. Хасанзада беше арестуван вчера. Не знам дали в Америка или в неговата си родна страна Афганистан. Но Хасанзада в момента е в затвора и въобще не знам дали този двубой ще се състои. По принцип избирам Еван Елдър, просто много добър боец. Като цяло би се с много солидни имена Елдър и беше много близко до побеждаването на някой от тях. Да не забравяме, Елдър преди да бъде двубоя му спрян с Садиков, спечели и двата рунда за мен и в третия рунд просто с тази аркада двубоя беше спрян, но преди това Елдър определено показа, че принадлежи на това ниво, а Садиков просто нокаутира Хасанзада. Така че Елдър има добра игра на земята и офанзивно и дефанзивно. Хасанзада по принцип основно разчита на тейкдауни и вече на своето жужицу, но Елдър според мен е достатъчно класен в това отношение да запази нещата под контрол и после в стойка Елдър притежава предимството също, въпреки че и той не е феноменален страйкър, но Хасанзада е още по-малко феноменален страйкър, така че избирам Елдър с висока увереност, но както казах, този двубой най-вероятно ще бъде премахнат от картата. Надявам се да не е, защото това ще е в наша полза, но както и да е. Матч Нел срещу Джимми Флик. Избирам Матч Нел. По принцип той трябва да победи без особени трудности. Джимми Флик единствено и само притежава жужицу, но само единствено това. Нито притежава добра борба, за да докара двубоя на земята, нито нищо. Матч Нел има по-добрата стойка, сравнително по-добрата стойка. Според мен притежава достатъчно добра тейкдаун защита, то даже и не трябва да притежаваш толкова добра тейкдаун защита срещу Джимми Флик, но притежава достатъчно добра тейкдаун защита, за да спре абсурдните тейкдауни на Джимми Флик и да го нокаутира според мен. Матч Нел притежава наистина добра стойка. Въпросът е, че Матч Нел просто няма никаква резистентност към удари. Много трудно може да му се вярва. Джимми Флик пък с това абсурдно жужицу, абсурдно този път казвам в добрия смисъл на думата, абсурдно добро жужицу, може да измъкне нещо. Но по принцип разликата в стойка и просто много слабата борба на Флик, той не може, тейкдауните му са с много нисък процент на успеваемост, така че в матч Нел би трябвало да запази добра стойка и да нокаутира Джимми Флик. За жалост не е с висока увереност, както би ми се искал, просто защото не мога да се вярва на нито един от тях. Джимми Флик много лесно може да бъде нокаутиран, но пък и Матч Нел вече последните години все пак беше и нокаутиран от Стив Арсек с просто един прав удар. Арсек нито имал притежена много сила. Да, 10 пъти по-класен от Флик, това е ясно, но пък резистентността към удари на Шнел просто не е съща вече. Следващия двубой Икрам Алискеро срещу Мунис.
тук само с средна увереност, пак както предния двубой. Алискеров би трябвало да победи, но до там. Даже не искам и толкова коментирам този двубой. Мунис е бил срещу някои елитни бойци, да, на възраст е, да, може би вече няма тази издържливост като преди и би трябвало Алискеров просто да премине през него, но докато не видя това да се случи, не мога да съм сигурен. Алискеров все пак беше нокаутиран много бързо от Уитакър. Начинът, по който Алискеров падна от Уитакър, наистина накара да се замисля Алискеров въобще колко е добър. Наистина, колко е добър Алискеров въобще. Защото той не успя да даде никакъв отпор на Уитакър. Така че Алискеров на вече мисля, че 1,16 и 15 ли е, абсолютно не си заслужава. Не съм видял Алискеров до толкова да е добър, че да го заложа на такъв коефициент. Той игра срещу кой дори той игра? Даже не си спомням, срещу Ворли Алвес, където го нокаутира, може би. Отново стар, точно пред пенсия UFC боец. Може би също ще стане с Мунис, но пък Мунис все пак се е бил с имена. Има добро резюме и Алискеров сме видяли, че няма брадичка. Той просто няма брадичка. Уитакър по такъв начин го разклати, така че и даже, нали, знаем известния нокаут на Чимаев срещу Алискеров. Така че избирам Алискеров, с би трябвало да победи, но няма да го заложа. Абсурд. Това е абсурд. Ранди Браун срещу Николас Далби. Ранди Браун за мен би трябвало да победи. Даже се чудех относно този двубой, понеже харесвам Николас Далби от към тази гледна точка, че нанася високо темпо. Доста високо темпо прилага своите двубои. Неуморен, не спира да върви напред, колкото и удари да поема. Много издържлив и с много кардио просто. Много кардио. Николас Далби не е техничен толкова. В техническо отношение дори нито в стойка, нито в борба нещо се отличава на земята или жужицу или каквото и да е. Не се отличава, но пък тази му неспирна тази неспирна преса на Далби просто го прави боецът, който е. Според мен Ранди Браун вече е достатъчно така и опитен. По принцип ще и по-добрия технически, без съмнение. И също така видяхме, че подобря играта си на земята. Успява и така с тейкдауни да притиска и дали опоненти си срещу клетката или дори на моменти да ги сваля. Просто Ранди Браун за мен е по-добрия боец и дори Далби да има сравнително по-доброто кардио, според мен Ранди Браун ще успее да навигира този процес, да забави двубоя, когато може и когато, нали, съответно иска в негова полза. Според мен Ранди Браун вече е достатъчно опитен и би трябвало да се справи с Далби, ако иска да постигне нещо в UFC. В последния двубой беше ограбен срещу Брайан Батъл, така че този е двубоя, в който Ранди Браун, нали, може така да си вземе своето. И да, според мен Ранди Браун побеждава в този двубой. Мишел Перейра срещу Абус Магомедов. Отново тук двубой, в който имах увереност, после почна леко да изчезва, понеже просто Мишел Перейра уникален страйкър, идва от капоейрата, но не знам дали Абус някак си няма да измъкне този двубой чрез тейкдауни. Мишел Перейра не притежава най-лошата тейкдаун защита, но не притежава и толкова добра тейкдаун защита. Но пък какво прави той в стойка е просто невероятно. Според мен той е по-бързия по-бързия боец.
по-техничен. Всъщност Абус е много техничен, но може би Перейра е по-експлозивния. Абус няма тази издържливост, това ще кажа още от начало. Абус нито има висока резистентност към ударите, много лесно може да бъде разклатен, нито притежава добро кардио, даже обратното, вече във втория рунд може да се види как се измаря. Мишел трябва да победи според мен. В стойка ще има предимство и то според мен сравнително предимство. Дори може да нокаутира Абус в първия рунд. Но пък ако мине двубоя първия рунд, Мишел също се поизмаря, не, но Мишел определено притежава по-доброто кардио. По-скоро се притеснявам втория и третия рунд дали Абус ще успее да се самосъхрани и да успее пък да намери тук-там някой тейкдаун, който малко да усере нещата, но Абус не притежава толкова силна борба. И поради този факт смятам, че може би Перейра ще си победи, но Абус не е лош технически. Дори Абус има и тази вероятност Абус пък да намери Перейра. Перейра не е като да не е бил намиран и разклащан. Нали, това вече е ще давам за сравнение двубой извън UFC-то, но все пак дори един Душко Тодорович, който вече дори мисля, че не е в UFC-то, успя да нокаутира Мишел Перейра. Така че да не избързваме много с преценките и нали, Абус не е толкова лош. Не е толкова лош и затова коефициентът е толкова така сравнително близък. Мишел Перейра мисля, че е на 1,65, но според мен е със солиден 1,65 и би трябвало да победим, но това ще го говорим по-късно. Гига Чикадзе срещу Онама. Избирам Чикадзе просто защото е по-добрият страйкър, може би технически, и ако двубой се проведе основно в страйкинга, би трябвало той да победи, но вече това не е Гига Чикадзе, който е бил преди. Може и Онама да победи, ако миксира играта си. Много такъв двубой, който според мен никой не би трябва да залага на него. Та да, избирам Чикадзе просто. Антони Смит срещу Жанг. Жанг би трябвало да победи. Жанг въобще не съм го виждал как играе на земята. Следователно просто не мога да го избера. Някакси вътрешно просто не ми дава нали, мисълта да заложа този двубой. И да, просто избирам Жанг. Антони Смит въобще нали, не е толкова добър, но пък ако вземе да намери някой тейкдаун, пък какво ще се случи тогава? Не просто Жанг на 1,20, не. Има други нали, бойци като Блакшир, Елдър, дори Джозелин, дори Мишел Перейра, дори, както сега ще коментираме, Пратес, бойци, в които по-съм видял тях, по-съм сигурен. Да, избирам Жанг, но едва ли би го заложил. Та идваме на главния двубой Иан Гари срещу Карлос Пратес и направо освен да премина на следващия ми слайд, който е всъщност Карлос Пратес да победи срещу Иан Гари. Ами, да кажем така, Иан Гари за мен е малко оверхайпнат. Поне от това, от което гледах като цяло в неговите двубои. Иан Гари за мен е малко оверхайпнат. Притежава кардио, притежава кардио, но той не го използва от гледна точка на това да притиска опонентите си по принцип. Той е по принцип даже дори този, който върви назад. Да, притежава кардио да може да обикаля около ринга или в случая октагона. Но дори не е толкова, нали, няма толкова висок аутпут на удари, т.е. Не е толкова активен по време на своите двубойни моменти, дори е прекалено пасивен и оставя някой път двубоя да му се измъкне, точно като в двубоя с Шавкат Рахмонов, където може би той беше
може би го има факта, че го беше страх от борбата на Шавкат. Дали Шавкат няма го свали прекалено лесно. И да, в този двубой беше така по-пасивен. Но пък в двубой с Джелов Нил и кой още беше? Имаше още един двубой, може би, където в страйкинга. Дори в страйкинга беше така му бе трудно срещу неговите опоненти. А Карлос Пратес има над 100 двубоя, нали, в Муай-тай или кикбоксинг комбинирано. И в двете дисциплини има общо над 100 двубоя, така че Пратес е много опитен в тази сфера. Много добър страйкър. Мисля, че страйкинга на Пратес е малко подценяван, а този на Гари е малко оверхайпнат. Гари не е чак толкова добър страйкър, има добри кикове на моменти, да, но е доста пасивен на моменти. И ако Пратес го натисне от началото, може да се прилича на двубоя като с Шавкат отново за Гари. Може отново 1-2 рунда поне да му се използват, просто защото не е толкова активен. Защото е пасивен, но пък и Пратес е този, който върви напред в повечето си двубои. И всеки сега споменава двубоя му с Тревин Джайлс и че изглежда отвратително в този двубой и не знам, и щом Тревин Джайлс е успял да намери толкова успех в двубоя си срещу Пратес, какво ли би направил Гари? Ами Тревин Джайлс все пак в крайна сметка не случайно се бие в средна категория вече, а не в полусредната, в която са двамата, нали, Гари и Пратес. Тревин Джайлс е доста огромен за тази полусредна категория и то се виждаше. Двубоя с Пратес карваше много тежки удари и въпреки това Пратес в този двубой показа брадичка и според мен пък ако беше Иан Гари там срещу Тревин Джайлс, не знам как този двубой ще протече. Тревин Джайлс не случайно се бие вече в средна категория, не случайно създаде трудности на Дрикос Дуплеси, който в момента е шампион в тази средна категория, в техния двубой. Така че Тревин Джайлс е много подценян и всъщност добър боец и това, че Пратес се затрудни с Тревин Джайлс не трябва да е индикатор за това, че Пратес едва ли не е слаб, ами напротив. Пратес даже факт е, че успя после да нокаутира. Джайлс показва, че Пратес наистина първо в този двубой показа нали, много добра издръжливост и от към отношение кардио, от към отношение поемане на удари, има брадичка, после успя да го нокаутира, което показва, че притежава сила в ръцете и нали, също така и нужната техника, за да приземи тези си свои удари, така че според мен Пратес трябва да е фаворита, не знам дори защо е андердог. За мен Пратес е по-добрия. Гари всеки мога да каже, нали, и което нали, от една страна мога да го приема, че това Гари отново ще се опита да бори Пратес, както направи срещу MVP. Възможно е, наистина е възможно Гари да опита да бори Пратес, но Гари не притежава толкова добра борба според мен. Пратес според мен са достатъчно така умни в тренировъчния лагер на Fighting Nerds, за да осъзнаят тази възможност и опасност и са работили така върху тейкдаун защита. Те може и самите те да опитат тейкдаун срещу Гари. Гари не е феноменален борец. Той започна отскоро, нали, така да налага този си миксиран стил на игра и наистина според мен в страйкинга Пратес е по-добър и на земята Пратес определено ще успее да държи нещата под контрол, да не изтърва положението и Гари да го сваля многократно на земята и едва ли не да намери съмишън. Добър срещу Шавкат беше странен скрамбъл и беше близко, да, беше близко Гари, но не е достатъчно според мен и да. Според мен просто Пратес ще победи. Без особени трудности би трябвало. Ще успее да притисне Гари. Да, дори може и да губи 1-2 рунда на 0.
Пратес, но според мен ще намери този нокаут. Пратес. Дори може и да победи по точки по принцип, според мен, но мисля, че ще намери нокаута. Гари също е показал, че не е от резистентните към удари бойци. Пратес, ако го намери, ще го нокаутира. Та казвам Карлос Пратес да преминем към следващия двубой. Той е залог. Деймон Блакшир да победи срещу Алатан Хейли. Блакшир просто е много добър. Блакшир притежава добра стойка. Не е феноменален в стойката, но притежава добра стойка. Беше нокаутиран от Монтел Джаксън, но това е Монтел Джаксън в крайна сметка. Алатан Хейли, все пак да кажа, притежава и той добра стойка, но според мен Блакшир може да докара двубоя на земята и вече там Алатан Хейли ще е в голяма опасност, просто защото джуджитсото на Блакшир виждаме е уникално добро. Добро му срещу Коди Гибсън успя неколкократно пъти да ревърсне позиция, а Коди Гибсън е много добър борец сам по себе си и успя да я измъкне събмишън от него, така че ако докара двубоя на земята Блакшир, просто Алатан Хейли най-вероятно ще бъде събмитнат. Така че избирам Блакшир, притежава достатъчно добра стойка, а пък играта му на земята вече е на друго ниво. Следващия двубой Джоселин Едвардс срещу Челси Чандор. Джоселин да победи, нали? Както казах, Челси Чандор просто не са впечатлен от нея, не притежава хич добра стойка, борбата й е също много голяма, въпросителна и както много хора в сферата казват за нещата за Чандор, че тя разчита просто на нейния размер и да върви напред и да притиска и притеснява опонентките си. Точно това е. Тя не прави нищо друго. Абсолютно нищо друго. И според мен просто този двубой така Джоселин Едвардс притежава добра стойка, макар че тя на моменти е по-пасивна, не пуска толкова много удари. Притежава и вече не лоша игра на земята, която според мен ще е достатъчна, просто защото Челси не притежава техника в нищо. Нито притежава добра техника в стойка, нито притежава добра игра толкова и на земята. И Джоселин просто е по-добра. Челси е много слаба. Джоселин е и по принцип изглед, то си личи по-атлетична, по-експлозивна. Дори Челси малко да я затрудни, мисля, че е просто чистия атлетизъм на Джоселин Едвардс ще успее да измъкне от някакви ситуации. Просто Джоселин трябва да победи, но хората почват да се усещат за този двубой и коефициентът на Джоселин почва да пада съвсем. Ако падне нещо от сорта на 1,20, вече според мен не залагайте този двубой, защото колкото и така да говорим за Челси и така нататък, Джоселин, както казах, също не е въобще толкова феноменална или нещо. И както казах, избирам Джоселин с такава увереност не толкова защото тя е толкова добра, ами защото Челси Чандор е толкова слаба. Така че да, имайте го това на предвид. Мишел Перейра срещу Магомедов. Перейра да победи. Просто на този коефициент Перейра е доста така примамливо предложение и ще кажа само едно. Перейра според мен би трябвало да нокаутира Абус още първия рунд. Както споменах от деве, че може да го намери рано, даже така си и мисля, че се случи, защото Перейра просто започва много експлозивно. Винаги го виждаме просто веднага в началото, първите минута-две, въобще не искаш да влизаш в размени с Перейра, защото тогава той е най-свеж, най-експлозивен и с напреднато на двубоя това е изчезва, но пък Перейра според мен, както казах, притежава и по-добро кардио от Абус. Просто трябва наистина да внимава за тейкдауните.
И успее ли да защити повечето от тях, Перейра побеждава. Просто Перейра побеждава. Това е единствен шанс на Магомедов да измъкне двубоя е чрез тейкдауни. Избирам Мишел Перейра, още увереността ми се колебае, но хем се дига много, после хем пада така, после пак се дига, после пак пада, но Перейра трябва да победи определено. Избирам Перейра и то на толкова коефициент е наистина нещо, върху което мога да се замисли човек. Жаклин Аморим срещу Полиана Виана. Нещо подобно се изслучва и тук, въпреки че в Мишел Перейра съм по-уверен, отколкото в този двубой и относно конкретно Жаклин Аморим. Така че Жаклин Аморим и с този си коефициент, който вече почва да изчезва. Не знам какво да кажа за Жаклин Аморим. Може да я сложите в някаква колонка, където може да натрупате коефициент с нея и вече ако удари, ако не, живи и здрави. Но чисто като по-сериозен залог с по-голяма сума не бих заложил тук все още на Жаклин Аморим. В сравнение с други двубои, които имаме на карта, Еван Елдър, както казах, все още не се знае дали този двубой ще се състои, така че няма тук да отделям време много. Аз си казах нещата, да като цяло Елдър се изправил срещу по-тегави опоненти. Неговото резюме дори успял да победи срещу някой и както казах, дадох примерно единия двубой за сравнение. Елдър побеждаваше срещу Садиков, докато не му се отвори аркадата, докато Хасанзада беше нокаутиран от Садиков, така че избирам Елдър и така, ако искате да видите всъщност какво съм играл като залог за тази UFC карта, това единствено може да го видите, като се присъедините в Telegram канала ми. Така че, ако искате да видите какво съм заложил, трябва да се присъедините в канала. Напълно безплатен е. Тук само давам примерни залози и своите предположения за картите, но реално кои залози съм сложил, кой залог съм най-сигурен, мога да видите само в Telegram канала. Имаме успеваемост близо 70%, така че ако искате да се присъедините и да видите какво съм играл на тази карта, се присъединете в канала и така, до